Какво ще предложите на добричката публика тази вечер, маестро? Тази вечер ние ще предложим 5 произведения от немската и австрийската музика, която ще бъде продължение на нашите предишни концерти, когато сме представили творби на Йохан Себастиан Бах и Георг Фридрих Хендел. Тези двама великани на бароковата музика намират своето продължение в творчеството на следващото поколение композитори, единият от които е син на самия Йохан Себастиан Бах, Карл Филип Емануел Бах, а другият е интересно име, което за първи път ще представим на българската публика. Това е крал Фридрих II Велики, който живее през 18 век и освен, че е бил голям държавник, той имал голяма слабост и към музиката, и към другите изкуства, и към литературата и философията. Това е епохата на 18 век. 18 век е изключително богата епоха. Тя включва в себе си барокова музика, рококо, предкласицизъм и виенски класицизъм. Какво още? Моцарт? Ще представим Моцарт дивертименто в си бемол мажор и пак за първи път ще изпълним струнен квартет номер 4 от Лудвиг ван Бетовен. Това произведение е от първият творчески период на Бетховен. Написано е 1801 година, една година преди известното Хайлигенштатско завещание, в което Бетовен за първи път признава за своята болест, за своята глухота. Произведението на Моцарт, дивертименто в си бемол мажор, трябва да кажем, че той го е писал на 19 годишна възраст. Ето, че е станало вече година, откакто работите с български камерен оркестър Добрич. Какво бихте казал за добричките музиканти? Изключително професионални музиканти са, на много високо ниво, с много висока култура. И с тях осъществихме миналата година един много успешен концерт на Софийски музикални седмици и след това едно пътуване до Габрово, където участвахме в техния фестивал на камерната музика. Правите образователни концерти. Интересува ли ги децата? Успявате ли да им разкажете всичко, което бихте искали за камерната музика? Това е голяма традиция тук, която е останала, много хубава традиция. През зимните 2 месеца, в които ние нямаме концерти, януари и част от февруари, да ходим в различни училища и да представяме една по-лека музикална програма с обяснителни бележки към самите произведения и за самите автори. Децата слушат с изключително внимание и реагират много добре. Просто е много приятно. И после виждате ли ги тук в залата? Те са малки, те трябва да бъдат доведени с техните родители непрекъснато. Им казваме, че ако им харесва тази музика, да кажат на своите родители да ги доведат на концертите ни. Колко години вече се занимавате с концертиране, с диригентството, с музика? От много години, но разбира се, в тези години е имало и много прекъсвания. Диригентският живот не е низ от дирижирания работа, практическа работа. Във всеки диригент има периоди, в които той прекъсва своята дейност, но това не означава, че той спира да работи. Той чете, изучава нови произведения, обогатява своята култура, не само музикална, литературна, философска, общоестетическа и така се развива.